Здравейте, приятели на Sky Market! Днес ще си говорим за една много хубава тема – водата за бебето. България е страна богата на изключително много водни ресурси, който ни поставя на едно от първите места в Европа за производство на бутилирана вода. Всеки един родител иска детето му да ползва възможно най-чистата вода като продукт на пазара. Поради тази причина днес ще ви представим два от основните продукти в България. Бебеланда е абсолютният лидер на пазара в България, благодарение на ниската си минерализация от едва 76 мг на литър и неутралното си pH. Продуктът е изключително подходящ за приготвяне на бебешка храна и е най-препоръчван за родилки и гърмачки, благодарение на факта, че натрия, който се съдържа в всяка една бутилка, е по-малък от 2 мг на литър. Био Нино е най-младият представител на марките трапезни води за бебета в България. Разпространява се в търговската мрежа едва от 1 месец и в разфасовки от 0,5 литра и 1,3 литра. Какво е характерно за този продукт? Отново е с неутрално pH, като общата му минерализация е сведена до едва 63 мг на литър, който е абсолютен лидер в класа си. Отличава се с изключително мек вкус и е много подходящ за приготвяне на бебешка храна. Сравнявайки двата продукта, смея да кажа, че Био Нино е по-подходящия продукт за приготвяне на бебешко мляко, а Бебелан е най-подходящия продукт за кърмачки и родилки. В Sky Market винаги ще се стараем да ви предлагаме най-добрите продукти, сравнения и разликата между отделните марки. Очаквайте следващото ни видео, където стартираме с пюретата на Гербер.